Следващите минути с една тема, която засяга много семейства. Повечето съвременни деца лесно губят интерес към играчките си и те бързо се превръщат в ненужни предмети, които само заемат място и никой не си играе с тях. А родителите съответно са принудени да купуват нови и нови. И да, сега, как да наемем играчки вместо да ги купуваме? И какви са екологичните и бюджетните ползи от това, ще разберем сега в нашата поредица Зелени минути от нашия репортер Владимир Гешев. Когато ми се родиха деца, които са с малка разлика, 2 години и половина, бавно вкъщи започна да се случва това, което в домовете на всички родители, а именно да се зариваме с играчки. По два повода, най-общо казано. Един е, че много бързо израстваха играчките, децата. И не само играчки, всякакво оборудване. Другия повод е, че някои от тях много бързо им омръзваха, за съжаление. И тогава започнахме да мислим по този въпрос, какво може да се направи. Разбира се, разменяхме си с приятели, но се чудихме дали няма някакъв друг начин, който хората да са измислили. По този начин Боряна и семейството й попадат на популярната в някои държави практика за наемане и отдаване под наем на детски атракциони. Така наречената библиотека за играчки впечатлява младата майка и тя решава да я приложи и в България. Това е един много добър начин да се спестяват пари, защото наемната цена е само малка част от тази, която човек би заплатил в магазина. И особено за по-скъпи, по-обемни стоки, които обаче се ползват за кратък период от време, излиза всъщност много по-евтино да се наеме, да се ползва и след това да се върне. А наемането на играчки предоставя на хората от по-малки населени места достъп и възможност да тестват голямо разнообразие от играчки, без да се налага да ходят някъде по магазини, особено сега по празниците да се бутат в тълпите. Те могат да ги тестват и вече да преценят дали ще ги задържат за месец, два или ще ги върнат, защото детето няма интерес. Този модел бързо привлича вниманието на множество млади семейства. Избрахме модела, защото ни улеснява страшно много, спестява ни много висене в магазина, търсене, мислене, кои играчки. Избора, който ни предлага модела, е просто невероятен. Както играчки има, така и всякакви занимателни игри, които да развиват децата. Същевременно пък за някои играчки може да си кажеш, но това може би пък не съм сигурен дали ми се инвестира тази сума, може да не е нещо, с което ще искат да си играят дълго, обаче пък виждаш, че всъщност той им грабва интереса. И е много хубаво на този модел, че ако наистина детето се влюби в играчката, ти можеш пък да избереш и да си я задържиш. Ползвайки и наймайки играчки, родителите си освобождават малко свободно време, защото детето е заангажирано с нещо ново и могат да си свършат през това време някаква работа. А за нас като родители е просто невероятно първо да имаме няколкото свободни минути или дай Боже часа, в които те си играят с нещо ново и го изучават сами. Това, което също много ми харесва е, че по някакъв начин възпитаваме децата, че не всяко нещо, което идва вкъщи, е задължително тяхно притежание, което трябва, нали, така да стискат здраво. Самите те вече свикват и се чувстват добре с концепцията. Знаят, че когато една играчка дойде, в момента, в който на тях вече не им е интересна, могат да я заменят с нова и много често всъщност от тях идва инициативата. Те казват, хайде, нали, играхме си вече с това, може ли вече да дойде нещо друго? Понякога аз пък забелязвам и ги питам сега, искате ли вече тази играчка да я опаковаме, да я изпратим и да поръчаме заедно, да си намерим заедно нещо ново. И те се съгласяват. По този начин те се фокусират върху преживяването и върху това, което учат, играйки с тази игра, а не толкова върху конкретното притежаване на конкретната играчка. И израстват, надяваме се, че ще израснат като по-отговорни консуматори. Един от най-важните аспекти на концепцията за преизползване на играчки е екологичният. Чрез него се намалява честото изхвърляне на неразградими и нерециклируеми предмети. Пътят на един атракцион от дадено семейство през наемодател до друго семейство се случва в едни и същи транспортни опаковки и по този начин не се генерира огромно количество опаковъчен отпадък. Много приятно да знаеш, че хем успяваш да постоянно да даваш на децата си нови и нови играчки, хем по този начин да не замърсяваш околната среда.